Исход 24 глава. Това е една съществена глава от Исход, защото тук става видимо сключване на завета, който Бог свързва себе си с израелите. След като е дал и съобщал на народа тези нареждания, които Бог му казва, Бог му дава заповед да дойде той заедно с Исус Навин, Аарон, неговите двама сина, които са наследници на свещенството и старейшини от народа, като представители на народа, да дойдат и да се поклонят отдалеч. Обаче само Моисей трябва да се приближи при Бога, а другите отдалеч. И той ще се възкачи да получи онова, което Бог е приготвил. И тогава Моисей съобщава всичко това, което Бог му заповядва, всичките съдби, които Бог му е наредил. Моисей ги написва и ги съобщава на людите. Старейшините са 70 души. Някои коментатори смятат, че това е напомняне на тези 70 души, които влезоха в Египет от дома на Яков. Анадав и Авиуд са наследници на свещенството и бъдещият първосвещеник ще бъде Надав. Обаче не стана. Четем по-нататък в книгите, че те престъпиха заповедта и отписано това в книгата Левит, 10 глава, внасят чуш огън, т.е. огън отвън в светилището вътре. А заповедта беше постоянно да се поддържа огънът, светилниците да светят и отвънка да не се внася нищо, но нарушиха, това и Бог ги умъртви. Само Моисей ще се приближи при мене. Той е посредникът. Точно това е неговото призвание, Бог. Той посредник. Бог му съобщава какво да казва на людите. И Моисей е верен във всичко това, което Бог му казва. Като гледаме Божията книга, Библията, не виждаме, че Бог разделя своите отношения към човеците в старозаветно служение или старозаветно домостроителство. Бог изгражда своя дом, но в две части. В Стария завет, старозаветно домостроителство, посредникът е Моисей. В Новия Завет вече посредникът е Исус Христос. Именно това коментира апостолът в посланието към евреите. Трета глава описва какво казва. И той припомня, че те това свети брате, участници на небесното звание. Помислете за апостола и първосвещеника,
когато ние изповедаме Исус, който бе верен на Тогава, който го постави. Както беше и Мойсей и целият негов дом, понеже той се удостои със слава толкова по-голяма от Моисеевата, колкото е по-голяма славата има този, който строил къщата, от този, който има къщата. В случая тук става, че Бог строи и Бог строи чрез Исус Христос и казва, както Моисей беше верен в целия Божий дом, като слуга. А Христос е верен в Неговия дом като син. Именно това домостроителство Бог го започва чрез Израиле и Моисея, последникът, чрез когото Бог съобщава всичко това, което трябва да вършат израелите. И Моисей написа всичко това, прочита го на людите и вижте отговорът, който дават тези люди. Всичко, което Бог казва, ще вършим. Обещават. И то тук на два пъти. Защото тук става именно това подпечатване с кръвта. Моисей прочита всичко. Людите казват всичко, което Господ казва, ще го вършим. И се принасят тук жертвите от момците. Тези извършват като свещеници принасянето на жертвите. Моисей издига олтар. И при олтаре изправят 12 камъка. Свидетелство за 12 племена. От третата кръв на тези жертви Моисей събира половината в съд, а другата половина се излива на земята, а тази, която Моисей събира, с нея поръсва книгата, която е написал. Поръсва народът. И Моисей казва, това е кръвта на завета, която Бог извърши с нас. И тук людите отново казват, като прибавят обаче, какво? Всичко, което казва Бог, ще вършим и ще слушаме. Това е добро обещание, но виждаме в развитие историята на Израел, че нито слушат, нито изпълняват. Въпреки, че обещават. Именно, може би, той разговор и той отговор, който дават людите, Господ Исус Христос използва в една притча. Един стопанин, който има лоза, и отива при големия син и му казва, да отиде да работи, и той казва, няма да отивам. А вторият казва, ще отида, а пък не отиде. А пък първият отиде. И тук имате, людите казват, ще слушаме, ще изпълняваме и обещават, ще отида господине, ама не отива. Нито слуша, нито изпълнява. А Моисей казва, това е кръвта на завета, която Господ направи с вас според всичките тие условия. Кръвта на завета. И тогава той, Моисей, Аарон, Надав, Авиуд и 70-те израиляни, старейшини, се възкачиха на гората и видяха Израилевия Бог. Какво видяха?
Тук някои люди не обръщат внимание това, което не казва Словото. Видяха, какво видяха? Под нозете му това виждат. Имаше като настилка от сапфир, чиято бистрота беше като същото небе. Сапфир, това е скъпоценен камък, обаче неговата цвят е син, като небето. И точно това вижда. Подножието, сапфирени камъчета, бистрота като на небето. Това не казва Словото. Друго нищо. Нещо подобно вижда и пророк Езекиил. Пак сапфир. Подножието. И в книгата Откровение същото нещо се споменава. Там обаче това е като смесено. Това е сутрин, като видиш росата под тревата. И същевременно небето смесено, това виждат под престола на Бога. Това е което е онова, което може да види човекът. И тук отбелязва и авторът, че въпреки, че те виждат Божията слава, Бог не ги унищожава. Казва, Бог не тури ръка на тях. И след като извършва това нещо от народа, просто правят едно, да го кажем, едно пиршество. Животните, които са преднесени в жертва, и хлябът, и те ядоха, казва, и пиха пред Бога. Това напомня на съвременните Господна вечеря. Жертвата и храната. Хлябът и виното. И тогава Моисей се качва на планината и дава нареждане на тези, които остават долу. Те се качват с Исус Навин. А той казва на старейшините: чакайте ни тук. Чакайте. Ние ще се върнем. Но при вас остава Аарон и Ор. И ако имате някакви разправи, отивайте при тях. И Моисей се изкачва нагоре. Облакът покрива цялата планина. Господната слава, казва, застана на Синайската планина. Господната слава, облакът е видима изява на тази Господна слава. Шест дена нищо не се прави, не се облакът не се вдига. И на шест, като минават шест дена, Господ казва: ела при мен на планината. Стой там. Ще ти дам каменните плочи, на които Бог е записал законът. Да ги получиш, защото... Защо две каменни плочи? Нали можеш в една? Едната каменна плоча представлява Бог, който влиза в завет с Израиля, другата каменна плоча е Израиля. Двете са свързани в едно. Законът и заповедите. Да ги получаваш. Значи са дадени не само да се пазят, но с тези заповеди да се получава народа. Моисей и Исус се качват
другите получават нареждания да чакат, обаче те не чакат, ни ще видим по-нататък. Славата на Господа. Изгледът на славата, казва, като пояждаш пламък. Какво се мисли това? То не е само горище в свете, а просто върви и излъчва, като съвременните люди виждат тези изригвания на слънце, като протуберанси. Значи подобен. Постоянно издригва, пояжда всичко, което е пояждаш пламък. Точно това го казва. Славата като пояждаш пламък. Като огън пояждаш. Именно в този облак влиза Моисей. И престоява там 40 дни и 4 нощи. В допир с Божията слава, която обаче ще видим възнатък се отразява в Него. Значи тази слава променя външният му изглед. Какво трябва да се учим? Като даваме обещане да ги спазваме. Именно това правиха народа. Обещава, ще изпълняваме, ще слушаме. И ние виждаме, че 40 дена не можаха да изкарат, да изпълняват и да слушат. Но от друга страна, виждаме, че Бог благоволява в човекът, грижи се за него и дава онова, което е необходимо. Като тази кръв е праобразът на онази кръв, която ще бъде пролята от Господ Исус Христос, кръвта на завета. Затова след това апостол в посланието към евреите ще пише, че без проливане на кръв няма прощаване на грехове. Бог да ни благослови, той е влизал в завет с целия свят. И в завет, който е изразен с неговата любов в лицето на неговия син. Amen. Свято,